Специална награда присъждаме на Димитър Димитров бомбата, тъй като това е единственият участник, който си е направил костюм от собствено изделени животни и сам си е ушил костюма. А днес е при нас тук като наш участник. А сега давам думата на Силвия Домосветска. Здравейте, има награди, толкова много пакети. Току-що чухте специалните награди от името на кмета Апостол Апостол. Сега аз ще прочита специалните награди за персонажи и за някои от групите. Това са плакети. И така, плакети за хореография получава Веселяци Петрич. За Русалински игри, квартал Поляните Петрич. Понеже не знам дали са все още тука. Които са тук, ще идват и ще си ги получават. Аз ще ги чета, защото и без това всички имахте търпението да ни изчакате. И така, младоженческата двойка от Коларово също получава специален плакет. Коларово, младоженческа двойка. Двата рогати пръча от Калофер също получават плакет. Така, това е младоженческата двойка от Коларово. Колеги, всички хурва! Плакет и за Сирни Заговестни от Калофер. Село Габра Елин Пелин. Плакет получава Маршала, който беше много колоритен. От село Климент Карлово, момичето Красивата пролет получава плакет. От село Христо Даново, община Карлово, плакет за Обичая Пеперуда, който беше много оригинален и много и непознат за нас. Карлово, квартал Сушица, малкото кукерче, съвсем малко момченце, което участваше в баджаците. Златна фея Петрич има плакети за арабите и плакети за старското хоро, онова невероятно хоро на дедовците, които направо ни разбиха. Плакет за Черничев кмета, за най-голямото знаме, знамето на България. Така се оповеде община Тунджа, плакет за маски. Село Дория Ямболско, плакет за Сурати и плакет за красивата бяла мечка от Крупник. Бяла мечка! Тук са тези плодове! Бели мечки ще има посивки скоро! Бялата мечка, добре, честито! Село Търничане, плакет за най-големите хлопки. Плакет за кукера, гост в първи квартал, втора група Симитин.